Да. Вени, искам да покажем как се продават самолетни билети през интернет, изцяло онлайн. И сайта ни вече е готов на Espresso Travel. Имаме желание да покажем стъпка по стъпка как се прави целият този процес и колко е лесно. Ако нещо се сетиш да питаш в процеса на показването, по-добре питай, за да стане по-лесно. Ела да ти покажа сайта. Изключително лесно се влиза в espressotravel.com. Това е началната страница. Още от начална страница може да се направи търсене на самолетни билети от тази търсачка, където се избира самолетни билети или хотели, съвсем скоро хотели. В момента само превключих. Връщам се на начална страница. Значи, уверявате се, че е кликнато на самолетни билети и трябва да се избере двупосочно, еднопосочно или пътуване с повече връзки. Това е единия начин, едната търсачка на начална страница. Също така много лесно за ориентира, ако кликнете на самолетни билети направо в менюто. Тук вече ви излиза търсачка само за самолетни билети. И отново може да се избере двупосочно, еднопосочно или пътуване с повече връзки. Сега кажи каква дестинация да се избера за двупосочно пътуване, за да покажа как става целият процес на търсене и резервиране. Какво да избера? Ню Йорк. Ню Йорк. Много далече. Добре. Значи веднага излиза съобщение, че трябва да се въведе името на латиница, защото пада списък и при изписването на първите букви още избираме от падащия списък, съответно града в държавата, която търсим. Ето, избирам от тук Ню Йорк. Само, че това е от... Искаш от Ню Йорк до София или обратно? Нека да е Ню Йорк до София. Значи няма ограничения. Този, който търси, това е изцяло се случва в интернет, може да търси полет не задължително от София, ако е локализиран в София, може да търси от всяка една точка. Тоест офертата е валидна за цял свят. Абсолютно за цял свят и да лети до всяка една друга точка на света. Нека да направим сега търсене от София за някъде, а да пуснем от Ню Йорк до София. Изписвам отново СОФ, излиза София града. От календара, нека да избера, да не е този месец. Кога е най-подходящо да се купи билет? Колко време преди датата на пътуване? Ако естествено имаме избор. Специалистите съветват, че подходящото време за купуване, за резервиране и купуване на един билет е вероятно около 2 месеца до месец и половина преди датата на пътуването. Не знам ти какви наблюдения имаш, тъй като си търсила и купувала доста самолетни билети. Наистина ли така се случва? Тарифите най-добри ли са около 2 месеца преди датата на пътуването? Да, може би да. Стига човек да може да планира достатъчно напред времето си и пътуванията си. А какво бихме посъветвали хора, които в последния момент търсят? Защото от практиката знаем, че много често в последния момент също се пускат добри тарифи. Това рядко важи за самолетните билети, но естествено, ако на някой му се налага да пътува на следващия ден, дори на същия ден може да резервира тук. И би да плати и да получи билета си. На доста добра тарифа за самолетен билет. Какво да си избера? 10 август, не знам защо си го хареса. Да, може би трябва да кажем, че е добре пътуването по възможност да включва престой през уикенда. Аз ще избера с малко по-дълъг престой, тъй като предполагам, че хора, които се движат между два континента, обикновено не го правят само за седмица или дни. Така че, избирам си някакво връщане на 20 октомври. Междувременно, докато търси, малко по-долу трябва да изберете за колко пътници възрастни става въпрос. Съответно, ако има деца до 12 години или бебета до 2 години, също трябва да се отбележи. В момента, в който изберем, че има дете, то ще ни даде тарифата за възрастни и за детето. Но нека сега да пусна за един пътник. Естествено има възможност за избор икономична класа или бизнес класа, да търсим най-евтиния възможен вариант. Пускам търси билети и докато машината започва да търси, били ни казала фактически откъде, какво търси, какви са тези тарифи, които излизат, които показваме на сайта на Espresso Travel.
Процесът на ценообразуване на билетите и на предлагането им на крайния потребител е доста сложен. Като най-общо можем да кажем, че авиокомпаниите изпращат своите тарифи към няколко така наречени глобални дистрибуционни системи, които съответно ги разпределят към туристическите агенции и към подобни онлайн сайтове за резервация на самолетни билети. Предимството на този сайт е възможността за търсене и резервиране на билети през всички глобални дистрибуционни системи. И това дава възможност за повече тарифи, повече възможности, повече тарифи, полети, повече промоции, повече авиокомпании, повече възможни връзки. Абсолютно, да. Значи в момента ми излязоха резултати по зададени дати 10 август, 20 октомври, Ню-Йорк до София. Двупосочен билет, разбира се. Първа възможност с най-ниска цена на Малев. Цената, която трябва да гледате, която е крайната, 853 евро. Това е самолетния билет с летищните такси. И при резервация към тази цена машината начислява 20 евро такса за резервация на билет, което е описано малко по-горе при резултатите на търсене. Това става автоматично. Преди да се извърши плащането, в сметката ви излиза цената на самолетния билет, на летищните такси и така наречения ticketing fee. Това е таксата за издаването на един билет. Ако искате още преди да изберете кой билет с коя тарифа, кой полет, като кликнете на Details, веднага ви излиза подробното разписание на всеки един полет с прекачвания, с часове, с номера на полети и така нататък. Ако в момента нещо, да вижте колко много резултати, колко много авиокомпании излизат като налични, ако в момента нещо не ви допада като цена или разписание, веднага може да се смени в Modify Your Search, примерно някакви други дати да се изберат за пътуване. Окей, нека да изберем, да кажем, от 9 до 31 август, да видим какво ще се получи. Натиска се Modify, т.е. промени търсенето. Това е само за сравнение, за да видим какво ще излезе като резултат при промяна на датите за същата дестинация. Междувременно, докато се извършва търсенето, всеки един може да прочете 6 основни стъпки, които трябва да направи, за да потърси, резервира, плати и получи самолетния си билет. Те са изнесени по-горе при стъпки на резервация. Да, сега ни излиза Air France с промяната на тези дати като най-добра цена и съответно подредено надолу по възходяща линия тарифите и авиокомпаниите, които имат полети на тези дати. Ако решим и изберем, примерно, ето го първия полет, видяли сме разписанието, допаднало ни е. А тук има повече от една възможност. Да, има повече от една възможност, тъй като през деня, вероятно, има повече полети от един. Това се избира на следващата стъпка. Тук в момента е само за ориентация. Доста са полетите, наистина. При следващата стъпка, ако сте избрали, да кажем, първия полет, натиска се Go, отивате на следващ прозорец, където вече ви се дава, че цената за един възрастен с включените летищни такси за тези дати 881 евро, на следващия етап ще се добави таксата за издаване на билет 20 евро, която тук искам да кажа, че е непроменлива. Тя е 20 евро на билет, независимо от дестинацията, до която пътувате, независимо от периода, до който пътувате, дали възрастен или дете. Тя е твърде и фиксирана, винаги ще бъде 20 евро. Да кажем, и тук вече в момента с клик мога да избера най-подходящия си полет според часовете на летене. Да кажем, избирам, че искам с Air France да тръгна на 9 август 19 часа и 5 от Ню-Йорк. Пристига се на следващата сутрин, плюс едно означава на следващия ден, на летище Шарл де Гол, Париж в 8:30 сутринта и в 10:20 е полета на Air France за София в 14 часа и 5 минути сте в София. Съответно си избирам, имам два варианта за връщане. Да кажем, аз предпочитам ето този в 7:30 от София, 8:30 връщането обаче с Алиталия през Рим и от 10:20 излита от Рим, каца в 13:55 в Ню-Йорк.
Натискам бутона Continue продължи и на този етап вече въвеждам данните на пътуващия. Това са данните на пътуващия или тук се въвеждат данните на този, който прави резервацията, но това са данните на пътуващия. В момента ще направя една проба. Ще въведа ни данни, за да покажа как става. Да кажем, избирам мисис Соня, фамилия Попова. Съвсем произволно го избирам. Адрес. А полетите, които са обозначени с звездички, са задължителни. Да, излезе ми в момента пощенския код. Той също е задължителен. Държавата е задължителна, тъй като за тарифирането е много важно откъде е пътникът като националност. Задължителен е мобилният телефон, тъй като винаги е хубаво да има връзка с този, който пътува. Избирам произволен номер. Другите данни са по желание, което може да дадете, и разбира се, имейл адресът е абсолютно задължителен, тъй като всичко, което вие купувате тук като билет, разписание и така нататък други документи ви се изпращат по електронна поща. Избирам един пример. Имейл адрес. Важно е да бъде попълнен точния. След това имате възможност за избор на застраховка. Дават се няколко варианта. Застраховка мултириск, която е пакетна, която включва много екстри. Важното е също, че включва възможност при анулация на самолетния билет на пътуването да получите сумата за неустойка, която иначе би ви се начислила при анулация. Може да изберете само такава застраховка за анулиране на пътуването, ако примерно вече имате издадена здравна застраховка. Или пък да изберете, че не искате да купите през системата никаква застраховка, тъй като вече имате такава. Разбира се, трябва да се кликне на този бутон, че всичките документи ще ви бъдат изпратени по електронна поща и съгласието ви е това и продължавате нататък с процеса на резервация. Тук вече се попълват, т.е. отново се попълват имената на пътуващия, които са много важно да бъдат попълнени точно по документа, с който ще пътувате, тъй като на базата на тези имена ви се изпраща електронния билет и при чекиране на летището имената се сравняват с вашия документ за самоличност. Това са задължителните полета, разбира се, другото е по желание. Може да попълните, може да не. Ако имате някакви специфични изисквания по време на полета си, е хубаво да се натисне ето този бутон на номер 3. Например, ако превозвате домашен любимец. Или ако изпращате да пътува дете, което е непълнолетно и трябва да бъде придружено от съответните служебни лица. Някакъв специален багаж. Или ако имате нужда от асистанс в случай на пътуване на човек в неравностойно положение, да кажем с инвалиден стол и така нататък. В момента няма да го избирам. Трябва да потвърдим, че това е желаната резервация. В момента, ако я направя, мога да я прекъсна, тъй като няма да имам плащане. Или да не я правя. Можем да видим страницата, където се попълват детайлите за плащане. Да. Значи потвърждавам си тази резервация. Тук ни предупреждават, че трябва да прегледаме отново всичките детайли, тъй като вече минаваме към процеса на плащане. И стигаме до финализиране на резервацията. Искам само да ви покажа, че ето тук се начислява таксата за издаване на билет, тъй като цената е 881 с летищните такси, 20 евро издаване на билета и става 901 крайна цена, която трябва да се плати.
На това поле вече се въвежда данните за плащане. Плащането става с кредитна карта. Кредитна карта, MasterCard или Visa, като е възможно, примерно Visa Electron, която е дебитна, но тя е с всички функции на кредитната карта за международни плащания. При избирането на вида карта, въвеждате си данните по тази карта, на чие име е издадена, валидирате плащането и това е напълно достатъчно